Здравейте хора на трета част. Пак ще ядем. Някой да ги изядем и тогава. Някога се очудите. Не се виждам. Вижда се. Хора, приготвих се за екшън. Много скачане, много Fortnite. Като скачане от стълби, дропваме от стълби И това е. от бордюри. Скачаме деца поне толкова, колкото... Щатото. Да. Само да не си спукаме гумите, всичките и няма да имаме ден. Това е най-важното. Да. Но за мен е най-важно да не пада, защото съм наранен, което не е хубаво. Като е паднал, за 2 дни си чупи краката. Да. Ама вече ми са убили всичко и вече поне ако падна леко няма да ме боли крака. Да. Защото долу-горе вече ми е обелено всичко и съм готов. Брат, той там виждат мангалечи, бе. Той там виждат мангалечи. На тут. На казиното. Знам да не виждат, ама то не работи. Дано да знае да не дойдат. Може да има още една част, как ги ядем тези неща. За последно или още 2 пъти поне един път. Да, трябва да ги спим, да ги ядем. Айде, пиенето мамицата, мама, за яденето поне. Да не го спомня. Да. И другите две са за мен. При това се свършиха за колко лява? За едно левче. 2.